Няма да говоря за изпълнението на Жана, което следва. Просто ще ви кажа, че той е достойно за полуфинал. И не сам. Той е достойно за финал. Това е песен дори за финал. Даже ме малко яд, че използваме на полуфинала. Английската ми песен е отново едно голямо предизвикателство за мен. И се надявам да изпълня перфектно. Това е предпоследното стъпало пред финал. Аз се чувствам перфектно, готова, силна и искам много да спечеля. Жана се работи изключително лесно. Тя е огромен професионалист и много талантлив, музикален човек. Ще умра на сцената, ама ще си изпея парчето. Жана Бергендорф. To the songs here in my heart, a melody I start, but I can't complete. Listen to the sound from deep within, it's only beginning to find release. Oh, the time has come for my dreams to be heard. They will not be pushed aside and turned into your own. Oh, 'cause you want.